с госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат. Заявка за втори мандат и отчет на президента за изминалата година. Молове, фитнеси, танцови школи и кина отвориха врати, но при намален капацитет. За грешка в изграждането на магистрала Люлин, сега част от Струма, призна шефът на агенция Пътна инфраструктура. В изграждането тогава наистина има грешка и се налага да укрепваме не само тук. Движението по магистралата вече е пуснато. Държавен преврат в Мианмар. Военните обявиха, че поемат властта. Светът осъди преврат. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! В началото на петата година от мандата си президентът Румен Радев обяви, че заедно с вице-президента Илияна Йотова ще се кандидатират за втори мандат. В отчета си за изминалата година държавният глава отново заяви, че моделът на управление трябва да бъде сменен. Като най-важна цел пред страната е посочи укрепването на държавността. Президентът Радев определи 2020 като година на българското събуждане и желание за промяна и призова за демонтаж на, по думите му, порочния управленски модел. Хората скандираха мутри вън и поискаха да вземат бъдещето на България в свои ръце. От началото на мандата ни, като президент и вице-президент, ние се сблъскахме с пороците на този модел, който концентрира властта в ръцете на министър-председателя и тесен кръг лица от неговото обкръжение. Този модел води до разпад на държавността. В изявление, което нарече послание за нова България, Радев очерта теми, които смята важни за България, като най-неотложна задача посочи укрепването на държавността и върховенството на правото. Предвид възможната патова ситуация в новия парламент, може да се стигне и до правителство на задкулисието под благовидният предлог на национално спасение, национално обединение. В очертаната ситуация и необходимостта от непреклонни и продължителни усилия за необратимост на оздравителния процес, с госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат като президент и вице-президент на Република България. Обяви, че не е водил преговори с политически партии за подкрепа на кандидатурата им. Смята, че БСП, която ги издигна за сегашния мандат, трябва първа да се произнесе. Очаква подкрепа както от социалистите, защото са от едно политическо семейство, така и от всички почтени българи. Доверието между нас и Българската социалистическа партия укрепна през тези трудни 4 години на нашия мандат. Защото те доказаха, че ние продължаваме да изпълняваме поети ангажимент за нова България. България на просперитета, на върховенството на правото. Така че да, очаквам да бъдем отново заедно. Румен Радев каза, че никога досега не се е срещал с почетния лидер на ДПС Ахмед Доган и нарече мит твърдението, че са били подкрепени от движението на изборите. Искам също така да обърна внимание на този медиен мит и насаждани тези за тази подкрепа. В нашата предизборна кампания с госпожа Йотова и изборите през 2016 година никога ДПС не са заявявали открита публична подкрепа. Обяви, че няма да наложи вето на промените в закона за извънредното положение, в който се урежда гласуването на карантинираните. И попита управляващите защо се страхуват от видеонаблюдението и вота по пощата. Аз няма да вляза в техния сценарий. И затова няма да наложа вето на този закон. Въпреки, че той е абсолютно несъвършен, объркан против правната логика и
При друга ситуация категорично би го върнал. Намекна обаче, че вероятно ще наложи вето на промените в наказателно-процесуалния кодекс, с който се въвежда фигурата на прокурор, който да разследва главния. Към това екзотично предложение ще се отнеса с цялото подобаващо внимание. Бъдете сигурни, че моят правен екип ще получи истинско професионално наслаждение, докато се занимава с този казус. В отговор на въпрос за ареста на руския опозиционер Алексей Навални, Румен Радев каза, че винаги е бил против насилието и арестите на мирно протестиращи граждани. И отново отговори на премиера Борисов, който го призова да заяви позиция по този случай. Най-лесно е да се крие кризата у нас, когато се говори за проблеми навън. Ако Навални беше българин, той щеше да разследва шкафчето на Борисов. А Борисов щеше да се опитва да го изгори, както заплашва с Елена Йонча. По отношение на кризата с COVID-19 каза, че президентската институция е заемала рационални позиции и е запазила гласа на разума в ситуации на изкуствено насаждане на паника. Подчерта, че е настоявал за баланс между здравни, икономически и социални мерки. И реакциите от БСП за сега не казват дали ще издигнат Радев за втори мандат. Ще решат това след парламентарните избори. От ГЕРБ заявиха, че се надяват това да е последният отчет на президента и че той разделя, а не обединява нацията. А според председателя на парламента, президентът прави тази заявка, за да получи подкрепата на БСП заради слухове, че Илияна Йотова ще бъде номинацията им за президент. Президента за всичките 4 години дойде един път в парламента, за да може да нахъса протестиращите и това беше на 2 септември. Дойде на хока парламента, без дори да се опитал да направи каквато и да е връзка и контакт с законодателния орган, за да може да наистина, ако има идеи, които трябва да се, които са интересни и могат да се реализират, да бъдат приети в Народното събрание. Той разделяше на социалисти, на мутри, на хора достойни, на хора недостойни. В неговото, надявам се, последно отчитане на дейността като президент, смятах, че той ще признае дълбоките грешки, които допусна, изключителното разделение на нацията, което насъди, и в крайна сметка ще каже, че няма да се кандидатира за нов мандат. Да говориш за COVID, да говориш, че ти си бил проводник на мерки, на разум, във време, в което той отрича се съществуването на болестта. Качи се миналата година, спомняте си, на шипка и се подигра с епидемията. Това е мерзост. Премиерът Борисов отговори на критиките на президента Радев. Според него мерките у нас са най-леки и меки. Министър-председателят увери, че те са въведени по искане на лекарите. А здравният министър съобщи, че се разработва електронна платформа, в която ще можем да заявим желание да се вакцинираме срещу COVID-19. За разлика от други държави, които затягат мерките и въвеждат вечерен час, у нас започва поетапно разхлабване, обясни премиерът. Ние отваряме още 3-4 бизнеса днеска, които да могат да отидат да работят. Считам, че това, което казва президента Радев, не е вярно. Най-леките мерки са в България. Да наблюдаваме какво става по другите европейски страни. Там ли не се насажда паника? Точно обратното. Ние с ежедневната информация, с броя на заразените, с 10 пъти повече увеличен броя на излекуваните. Въвеждането на всяка мярка е съобразено със становището на медиците, обясни Борисов. Чакаме да видим резултата след учениците. Веднага ще се обърнем с лице към ресторантьорите. Не е политическо решение за затварянето на ресторантите, а медицинско. И в момента, в който само ми подадете знак, в него ден министъра ще издаде заповед или ще разреши дадения тип дейност. Предвижда се заведенията да отворят в началото на март. В случай, че останат затворени всички останали сектори до 1 март, за които към момента са затворени, ще бъдат необходими допълнителни 13 милиона лева за изплащане на компенсации на работниците и служителите. До момента по мярката Запазиме са подпомогнати над 41 000 работници от затворените сектори. Това е струвало на държавата 17 милиона лева. През януари е отчетен лек ръст на безработицата. Това, което виждаме в Испания, безработицата е над 16% и около 40% при младежите. Прогнозите са, че спадът на икономическия растеж у нас ще е по-малък от средния за Европейския съюз. България все още е и сред четирите държави в общността с най-ниска заболеваемост от коронавирус.
Ние не се самоуспокояваме, болниците се готвят активно за евентуално трета вълна. Голяма част от медиците вече са имунизирани с втора доза и вече имат добър имунитет, допълни Мутафчийски. До края на месеца трябва да е готов и електронен регистър, в който ще можем да подадем заявление за ваксина срещу коронавирус. Има възможност да избира дали да се вакцинира от личен лекар или от лечебно заведение, като по този начин ще улесним цялата логистика на желаещи да се вакцинират до достъпа им до ваксина. Тази сутрин у нас пристигнаха над 17 000 дози от ваксината на Pfizer. До края на месеца се очаква доставка на около 360 000 дози от трите одобрени до момента ваксини. Иначе от днес част от ограниченията отпадат. Отворих молове, фитнеси, танцови школи и кина. Но при определени условия. Намален брой посетители, дезинфекция и дистанция. И още, без шлемове и шалове, само маски на закрито. Още в първия ден на разхлабване на мерките от рези и тръгнаха на проверки за нарушители. Тази сутрин ни чакаха пред вратата трениращите. Стояне от първите посетители на фитнеса, докато бил затворен, тренирал вкъщи и в парка. Според мен не трябваше да се затварят. Мерките като цяло са добре, но те трябваше да се адаптират спрямо възрастните и спрямо застрашените хора. По 4 квадратни метра на човек. До толкова могат да се разгърнат в тренировките. Но преди да започнат, има задължително мерене на температурата и дезинфекция. Те са длъжни да носят кърпа със себе си. Кърпата се поставя на самия уред, за да няма допир на гърба на човека с уреда. Освен кърпата, клиентите са длъжни и да дезинфекцират след себе си. Показвам как става. Отново за двойна безопасност, така да се каже. Днес на работа се върнаха и служителите в моловете, за да бъдат защитени те и посетителите. Почти всички от магазините, особено тези, които имат по-голяма площ, имат така наречените people кантери, които сигнализират при надвишен брой хора, които влизат в обекта и автоматично дава сигнал на работещите вътре да спрат да допускат хора в самия обект. И докато за едни пазаруването онлайн не е опция, то други смятат, че в мола пространството е достатъчно голямо, за да няма струпвания. Аз съм с маска, няма толкова народ. В принцип този мол е достатъчно голям, няма блъсканицата, която има даже в хранителния магазин. Тук е спокойно, мисля, че съм на безопасно място. А в София реза и провери, спазват ли се мерките по моловете. В момента на проверката установихме, че се спазват всички изисквания, въведени са заповед на министъра на здравеопазването. Обичам да танцувам. Като студиото не работеше, танцувах вкъщи. Равносметката на танцовите школи за 2020. От цяла година ние имаме реално работни 4 месеца и половина. Сега сме изключително щастливи, че ще работим отново. И на фона на щастието от школите казват по едно но. Ето сега ще работим на 30%, но тока не ни е 30%, осигуровките не са ни 30%, наемите не са ни 30% и това изключително ни затруднява. Имаше помощ от държавата за част от студията. Проблемът е, че тази помощ е съвършено недостатъчна. Властите предупредиха, ако заболеваемостта се увеличи, първите затворени ще са последните отворени. Нова заповед на здравния министър. От утре пристигащите български граждани, които нямат PCR-тест, могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Това важи и за пристигналите в периода 29 януари – 1 февруари. Българите, които бяха върнати от френската граница, защото нямат PCR-тест, се прибират с автобуса в България. Очаква се да пристигнат всеки момент. Фирмата превозвач твърди, че са получили информацията за новото изискване, след като автобусът вече е отпътувал. Обстановката е много динамична и затова превозвачите съветват да се прави PCR-тест, независимо за къде пътувате, за да сте сигурни, че пътуването ви няма да се провали. Проверявайте и страницата на Българското външно министерство или на държавата, за която пътувате. Автобусът тръгва от България към Франция в събота. Само няколко часа по-късно обаче Френското външно министерство публикува информацията, че PCR-тестът е задължителен за влизане в страната вече не само при пътуване с самолет, а и с всякакъв друг транспорт. Те тръгват в събота сутринта, то се публикува в събота около обяд, т.е. вече са напуснали територията на Република България. Автобусът е спрян на френската граница, а от Българското външно министерство се опитват да съдействат да бъдат взети тестове на място.
За съжаление, не беше намерено такова място, което да работи в този час. Някои от пътниците предвидливо са си направили PCR-тест. Другите се връщат в България с друг автобус на фирмата. След като си направят PCR-тест, пътниците, които не успяха да стигнат до Франция, отново ще бъдат транспортирани до държавата, но за сметка на фирмата. Когато пътувате по работа, работодателят е длъжен да ви уведоми за изискванията на съответната държава. Повечето поемат и разходите за теста. Ами, отивам чрез фирма, която ме информира. Дали вие си го пъхтихте или от фирмата ви го... Фирмата го поех. За къде пътувате? За Бърно. Направили ли сте си PCR-тест? На място ще се направи до 5 дена при пристигането, поне така ми обясниха. Това с тези коронавирус тестове е новият бизнес в момента. Нямаш коронавирус тест, нямаш пътуване, нямаш работа, нямаш пари. Изискванията на повечето държави въвели ограничения е PCR-тестът да е направен не по-рано от 72 часа преди пътуването. С други неволи по пътищата. До сряда пътят през Искърското дефиле край Елисейна трябва да бъде почистен и отворен. Алпинистите, които изследват района, са установили, че скатът, част от който се срути в края на миналата седмица върху платното, е в лошо състояние. 250 метра от дължината му ще трябва да се укрепват допълнително, след като срутището бъде разчистено. В изграждането на автомагистрала Люлин не имало грешка, каза шефът на АПИ Георги Терзийски. Участъкът между 7 и 9 км беше разчистен от срутището и движението тази вечер беше възстановено. Обезопасяването в района между 7 и 9 км на автомагистрала Струма започна още в събота вечерта, след като скална маса падна върху преминаващ автомобил. Теренът е труден, тъй като височината и особеностите на ската не позволяват използването на много техника. Часове наред алпинисти и геолози почистваха опасните камъни. Целта е, след като бъдат поставени защитните мрежи, натискът върху тях да бъде по-малък. Заради безопасността на шофьорите движението беше спирано периодично, а трафикът пренасочван в платното посока София. Всеки камък може да бъде опасен, няма значение голям, малък. При обрушването алпинистите използват основно ръчни лостове. По-големите камъни се премахват с въздушни възглавници. Има откоси, които с години не са обрушвани. Има места, на които се правят и на няколко месеца. От пътната агенция признаха, че има грешки при строителството през 2007, 2008 и 2009 на автомагистрала Люлин. Този скат не е бил проектиран да бъде замрежен и укрепен. Спомняте си, няколко месеца движението беше затруднено на 11 километър отново поради грешка в строителството и изграждането на тогавашната автомагистрала Люлин. Скални късове паднаха и на няколко места в Кресненското дефиле. Най-голямо беше срутището преди отбивката за село Ощава. И тук пътят беше затворен за кратко. То дори да е обезопасено с тези мрежи, значи тези скали като паднат няма да могат да ги удържат. В Бургас заместник регионалният министър Николай Нанков заяви, че има активиране на тежки срутища на много места в страната, които засягат републикански и общински пътища. Експерти работят върху план за действие, има и заделен бюджет за обрушвания. Ще се затварят пътни отсечки, там където има опасност, от тежки срутищни процеси, където се предвиждат такива в резултат на обилните валежи, на температурните амплитуди. Според професор Чавдар Колев, дъждовното време не е основната причина за срутищата, а неглижирането на проблема с поддръжката. Защо има срутище по автомобилния път на дефилето, а няма срутище по ЖП линията? Защото тя е строена от австрийци по времето на дядо Йосо. Дядо Йосо гледа, нали да се спомнят? Края на 19 век. Само че те не са имали мрежи, а са правили облицовани зидани стени. Не е имало, няма и да има там срутище. Никога. А иначе скалата е същата. Експертът свежда проблема до три основни фактора – непълни проекти при нови участъци, лошо изпълнение на откосите и липса на поддържане по време на експлоатацията. Природата не ни е крива, защото ние познаваме явленията и нищо не правим по тях. Няма научен подход, няма изследвания на устойчивостта, няма конструкции, проекти. Слагането на мрежи е само като маската, деца слагаме. Тя не укрепва нищо. Само предпазва, като тръгнем да преброиме колко тия мрежи са всъщност куче марка като качество, ще видите за какво става въпрос. Според учени, над 90% от свлачищата се дължат на недобре преценена човешка дейност.
Водещата световна тема след преврата в Миянмар е наложен вечерен час. Военните обявиха извънредно положение за срок от една година, през която те поемат властта. Лидерката на страната Аун Сан Су Джи, президентът Вин Мин и други фигури от управляващата Национална лига за демокрация са задържани. Европейският съюз, Съединените щати и ООН осъдиха преврата и призоваха за освобождаване на задържаните. Българският външен министър Екатерина Захариева също осъди военния преврат и поиска незабавно освобождаване на арестуваните. Вижте обстановката в страната. Прекъснати са мобилният интернет и телефоните в големите градове. Войници патрулират по улиците на столицата на Ипидо и най-големия град Янгон. Хората се запасяват с продукти от първа необходимост и теглят пари от банкоматите. Някои от машините не работят, банките остават затворени. В страната е обявено извънредно положение. Извънредното положение е в сила в цялата страна с продължителност една година от датата на обявяване на настоящата заповед в съответствие с Конституцията от 2008 година. Конфликтът възникна след изборите на 8 ноември, втори след края на военното управление през 2011. Вотът спечели убедително Националната лига за демокрация, но военните оспориха резултата и поискаха отлагане на насрочената за днес първа сесия на новоизбраната долна камара на парламента. Ао Сан Су Джи прекара близо 15 години под домашен арест и за мнозина беше символ на борбата за човешки права. През 1991 тя получи Нобелова награда за мир. През 2015 нейната партия спечели първите свободни избори от четвърт век. Международната репутация на Аун Сан Су Джи обаче пострада заради репресиите срещу мюсюлманското малцинство рохинги и нежеланието й да осъди действията на армията. Хиляди рохинги избягаха в Бангладеш през 2017. Лидерът на рохингите днес призова международната общност да възстанови демокрацията на всяка цена. Вашингтон се обяви против всеки опит за промяна в резултата от последните избори. ООН призова армията да уважи волята на народа. Евросъюзът поиска незабавно и безусловно освобождаване на всички задържани. Завършваме с класически концерт в Римския Колизеум по случай отварянето му за посещения. Изпълнителите са студенти в консерваторията Санта Чечилия. Те бяха щастливи, че след дългия период на ограничения могат да излязат пред публика, макар да ги слушаха твърде малко хора. Организаторите пожелаха този концерт да донесе надежда за по-добри времена. Така с музика завършваме. Спокойна вечер.